Аз съм мастър СТЗ. Днес ще се опитаме да разбием мита за вафла Боровец. Най-хубавата вафла. Дали ще може да се изяде една вафла за 20 крачки ходене. Така, моят приятел Сапа се опита първи да го разбие този мит. Ето къде е той там. Загрява. Нека да отидем да го посетим. Аз ще му кажа старт, когато се почувства готов, загрял. Готов ли се? Не. Ай, загря още. Така хубаво ръцете, чекър. Ръцете са баш. Приготви се. Устата. Устата загрей. Така. Сега. Нали знаеш, имаш 20 крачки? Да, 20 крачки и една вафла. Да ги броя ли? Бориш ме. Мяско не мога до 20. Ай. На 3. 1, 2, 3, старт. Айде тръгвай, бе! Тръгвай! Айде тръгвай, бе! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Изяде ли, бе? Да, тук стака покажеш, па не мога. Това е на хуй. Не мога да това. Аз там. За съжаление не успя да я изяде. Я дай да видим опаковката. Изява всичко, бах ти гладния човек. Айде, сега аз правя втория опит. След моя неуспешен опит, сега е време да пробваме мастързата, за дали ще успее да изяде вафла. Хубаво да се загрели за този опит. И сега, няма нужда да ми казваш старт, аз сам почвам. Виж къв съм просто, сега ми се плъзга това. Наплюх си вафлата и сега ми се плъзга, няма мога да откупчия половин час. Да откупчия бач кухия. Два подкупчава ли са, бе? Още малко трябва да загреем, докато изсъхне вафлата. Изсъхва. Аз правя опити. Хайде давай, бе, сием са цигани цял ден. Набиране, всичко. Прави мускули. Това е най-силния. Така. Аз ще кажа старт. Няма, аз почвам. Хубаво, да, бе. Не можеш, че е стигна вече. Не можа. Изгоря. Отвори си стада. Ко стана, бе? Провали се. 20 крачки. Пострая. Много поколат има. Много аз казах, че зор. Ти не вярваш. Не вода. Ай, кажи ни за чао. Чао. Готово. А това тук е фафлата. От мене беше моето уста. Аз го изплюх там. Малката е. Снимай го. Ще да падна в него, човек. Вижиш. Пъни го с две ръце. Дай. Мето това папата не е едно. Това си моето беше устата ми. Аз като казвам, не се базикам. Папа е, бе. Ще ли вярвай? Това го питай. Ще вярвай да го питай. Ай, вършва.